аз съм Дани БГ и днеска ще играеме, после ще играеме едно в едно, сега ще играеме просто така с Алекс, по-известен още като Nintendo Switch Noob Gamer. Кажи едно здравей на хората. И здравейте, хора! Абонирайте се за Дани БГ. Да, мерси. Си ви оставя линк долу в описанието за неговия канал, препоръчвам ви го, супер добрите видеа. Сега рядко качва, ама качва шортове доста често. Между другото ни от доста време се опитваме да се свържеме и най-накрая успяхме. И сега аз ти предлагам да играем с някакъв герой, дето имаш квест сигурно. С Нани по принцип съм добър, тъй че би трябвало да направим виктора. С Чарли ще игра, дай на Дул да играем една игра. Искаш ли да пробваме Мико и Чарли Клъча? Да, може, ама ти ще се с Мико, защото аз съм много слаб с Мико. Да. Но мен Мико ми е 700 купи. Сега да почнем. И така, хора, започнахме играта. Той играе с Нани, аз играя с Чарли. Надявам се да се получи, да направим една победа и след това мислим да пробваме онзи глич с Чарли и с Мико. Ма само де той трябва малко да ми обясни как се прави, защото аз не съм... Аз не го знам много перфектно. Знам, че трябва някакви неща, а Чарли как... Ей! Нищо сега, няма значение. Да. Доколкото знам... много добре. Трябва, не знам как Чарли сама да се оплете, не знам как да го обясня. Ти гаджет имаш ли, защото ти трябва гаджет? Не, нямам гаджети. Без гаджета не можем да го направим. Добре, хубаво, дай да пробваме да играем с някой. Без любимия ти герой играй просто. Може Санди, защото ми е на по-нормални купи, защото другите са ми на много купи, да повече ги харесвам. Аз карал ми беше 26 ранг, сега ми е 600 купи. На мен Лили ми е с най-много, тя ми е 28. Браво. Имаш ли супер? Абе, ние не започваме никак добре. При малкото играхме, бяхме много добре, ма сега сме трагедия. Да бе, пред камерата винаги става така. Добре. Айде да не игра с Карал, че ми взима по 10 купи на игра почти. Днеска си макснах Джина, тъй че с него ще играя. Добре, аз ще играя с Байран, защото по него мога да те хилвам. Да. Имам Star Power гаджети и Хайпер. Байран е добър като сапорт доста, пък и демиджа му е добър. Аз мисля, че е много добре Байран с Франк, защото нали в момента Франк е супер разчупен. Да, искам другата игра, това да го пробваме, звучи ми като доста добра комбинация. Да. Ако днеска направим победа, ще е също много хубаво. Да. Днеска буквално дигах мастерите на героите само единствено да си макс на Джина, защото ми се падна първо един Rare Star Drop, после отворих още един си казах много супер Rare, пада ми са Legendary, какво да видя, Hyper Charge, нали в тъпо Hyper Charge, ма като видях, че е на Джин. Имам много, ама не съм отключил героите. Аз мисля, че имам 5 героя с Hyper Charge и още много без... В смисъл, дето имат Hyper Charge. Да. Даже Рачо... Ама да не е отключен. Рачо даже ми отвори Hyper Charge от Star Drop. Да, нали в видеото ти беше дал както отваря. Ако си бях заредил... Буквално... Добре, трепим. Да. Няма как... Значи... Забравих какво шах да казвам. Майко ми... Добре, една победа няма. Аз предлагам, че ще бъда Франка. Така. Не, чакай, ще опитам да изляза. Добре, успях да изляза, че да сложа Байран. Сложи Байрана или Поко също става. Поко е по-слаб. На мен Поко ми е 23 ранг или нещо такова. Аз Поко не мога го дигна 15-ти. 15 ми е всъщност, ама... Хил. И ужасна, една плунка, човек. Няма хилня, чакай, хилнима. Ето. Опа. Ей, беги. Ей, не мога оцели. Оцели му, бе. Стой, добре. Оцели му. Ще стоя далече от тебе. Не. Тъпо уроди. Добре, ти ма... Гледай, ти ма хилваш с по 2000 ма хилваш за секунди.
Чакай. Байрон е много Гледаш ли? наистина. Майко, не го оцелих. Давай. Добре, това трябва да успеем да го направим. Да. Поне тая игра трябва да направим. Помощ. Май на мен ми трябва помощ. Ако сега бях споко, шах да съм да хил много. Да. Добре. Ти всъщност кога играеш в Brawl Stars? Ами, от 2019 средата играя. Аз в принцип имах един голям акаунт, Аз съм който ми беше 24 000 копия. Да, разбирам, че ще загубим. Трето място. Пак добре, като за нас. Да, една стъпа. Една, кое ти я дава. Добре, сега искам да играеш с Байрон, ще игра с Поко и ще имаме безкрайни хилове. О, да, това всъщност е доста добре. Нали, аз имах един акаунт 2021 всъщност, мисля, че. И този акаунт имах 24 000 купи, ама някъде го изгубих. О, брат, И има да, мастери. Направо съм учил. Ти гледаш ли Еврото? Не, аз в принцип нищо не разбирам от футбол. За сега на мен много голямо впечатление ми направи един матч с Англия. Аз буквално съм гледал един единствен матч, дед беше Англия срещу... Словакия. Не знам. Аз гледах срещу... Словакия. Този матч беше супер в последната минута. В последната минута вкара задна ножица Белингам. Аз буквално тогава обиколих цялата къща. Разбирам, че аз буквално знам 5-6 футболиста в света и 2-3 българи и това е. Аз съм много зле с футбола. Аз съм с другия Star Power. Ти нямаш Star Power. Имам го просто, защото един мой от аверите ме дига купите и е сложил другия Star Power, защото той... Добре, яко. Това беше без да искам. Беше епик. Как я отрових. Да, бе, Предано да умре. ти ги тровиш всичките. Направо. Заби ми. Добре. Понякога от Viber малко забива. Да, човек, буквално в момента екрана ми стана такъв. Черен. Затъмни се. Ами... Не, черена ми затъмни ми се екрана. Добре. Виж, не пипай, ако си от телефон в момента, не пипай близо до камерата. Топа там ти е копчето за ходене. Да. Имаме шанс. Ако трябва... Добре, мисля, че го загубих. Давайте си ми надеждата. Не, нямам шанс. Второ място, бе. Второ място, не се опаквам. 7 купи за Поко. Тя победа не сме правили. Добре, сега ти казвам, сменям Star Power. И правим... Добре, сега имаме безкрайно хилване. Моята атака хилва, твоята хилва. Да, и гаджета ми хилва, всичко ми хилва. На мен гаджета ми хвърля 3 атаки. Какво мислиш за този новия еднорога? Еднорога ми принцип изглежда ми силен. И аз тъй мисля, аз даже ще си го взема. Ма смисъл не спаденя, никога няма да дам 40 лева за някакъв герой. Но това са нормалните ни супер сил, не знам как ги мислят тези неща. Не, те знаеш ли как го правят? Те го правят в началото да е супер силен и да си го купиш и като стане за всички... Да, и после го... И после го нърфят жестоко. Да. И Това е някакво мега тъпото. Аз предлагам след тази игра да почнем да играем едно в едната. Предлагам с всяка рядкост да изиграем по една игра. Примерно една игра само сериери, друга супериери и така. Да, мога го направим, това ще е добро. И нали на всяка рядкост ще сменяме мапа. Добре, това ми харесва. То малко странно ще получи, нали, двамата един срещу друг на такова. На Джейм Граб, примерно, или на Броубол. Не знам. На Броубола 100% ще ме победиш, защото на Броубола, като ти казвам, аз не съм футболист. Значи аз... Ама тогава не викат Brawl Stars. точно. Как избяга? Добре, браво. Оцелих го с върха на атаката ми. Добре, дай да трепем ти. Не, заминахме. Не сме. Мишка. Гадна маймуна.
Мишка. Чакай, Аз бе, това много го дигнах Мико, защото е мега брокен. беше. Как го Убил го. Викам как теляки умря. Виж, второ място имаме. За сега. Аз май успях да убия Микото или ти го. Аз го убих, бе, аз го убих. Браво. 3. Какво ми Добре. пускаш палцо? Айде, умри. Искам... Добро. Аз... Не протежиш да убия Дайнамайк. Не! Той те уби с... Ау! Да. И така, хора, време е сега да почнем да играем един срещу друг. Само ти кажа, Шели може да играеш, ако искаш. Добре. Сега да почваме, нали, с Реари и така до всяка. Да, точно така. Свои игри. Ти слушаш, колко легендарите имаш? Ами, я ще кажа. 6. 6, аз имам 2. Едно момиче от съседния клас има всичките без драко. И не ги е купувала, на нея са и се падала. What? Ами, играем с двамата сколата. Опа. Човек, ние сме на някакъв равен тимиш. Добре. Не! Добре, супер. Ама помниш ли, когато това баунтито преди беше за някакво определено време, не беше за звезди. Да, точно така, на мен старо. То още, те понякога го пускат старите. На баунти. Понякога ги пускат пак такива. Дето, който събере повече звезди, печели. Да, на мен много ми липсва, беше по-готино. А сега тук, мой в последната секунда, някой да те убие и да свърши. Да, И буквално да остава... и да стане огромен брат. Да. Та другото можеше, ама по-рядко. Още когато имаш едно сич. Ами, ти знаеш ли, че хората избраха дуел пред Сич? И аз бях... Какво? Защото то, нали помниш, скоро беше това. Да. Как бе? Майко! Значи заглавието трябва да е Nintendo Switch, ама смаза. Или... Опитах се да смажа Nintendo Switch, но той и смаза мене. Бе, не можем се оцелим. Да. И 30 секунди. Аре, човек, тук не свърши времето, ние нямаме никакви звезди. Бъдете си... Как бе? Добре, ти май ти ще ме поведеш, човек. Ти разбери, че аз буквално не знаех къде се намирам. Добре, да явно ти ще ме биш това. Няма. Ако оцеля 8 секунди няма, ама ще ме биш. Няма. Как бе? Вау. Добре, давай сега Добре, си... баунти ли продължаваме? Да, защото виж сега, по-честно е. Така, с кой да играе? Айде. Чакай само. Аре... Я да сменим. Сега Чакай. супер реарно. Да. Чакай, смениме мапа. Чакай. Аз сега осъзнах, че Добре, пуснах. Чакай, че сега осъзнах. Сега осъзнах, че пуснах Пайпър. Чакай. Супер реар. Да, тя Пайпър е супер реар. Да, тя е супер реар, бе. Айде, аз съм готов. Добре, аз имам някаква идея кой супер реар ще пуснеш. Карл ли? Не е карал. Виж мапа. Не ми казва, че пуснат. Дайнамайк. Да, с Дайнамайк най-вероятно Майко, ще ме пръснеш. вай, знаеш ли какво? Моят телефон, камерата на телефона ми е една дупка. Буквално е една точка. И аз съм сложил, нали знаеш, като записваш. Там, дето можеш да спреш да записваш и да правиш всякакви неща. И аз си го бях сложил точно там и си мислех, че не се записвам и... Това не знам, какво не правих. Това беше супер unlucky. Направо. Лагнаме. Окей, правих се. Но някак си много силно надарил, защото буквално мога да се дашвам и да толкова. А пък нали знаеш, че на Дайнамайк влязат и му отблизо и... Ами, ако си бърз и си такова.
Да, ако имаш. Това. Дет може да правиш мувмент, или как? Ами, дето скачаш, бе, браво, дето бе. скачаш, бе. Да. Вече ще викам да макериш. Мислях. Той аз не съм кой знае колко добър. Просто имам някакъв късмет, сигурно. Как се умря, бе? То ме удари бомбата, ама не умря. Да. Ох, ти. Първоначално Brawl Stars се мрази, ма след това много се запалих и станах най-добрия в класа. Опитах се да унищожа Nintendo Switch, но той ме унищожи мене. Ама ти ме смаза, бе! Какво правиш ти? Ти ме унищожи, бе. Не, аз... Как го... Не, просто Дарил е някакъв мега щупен на този мап. Добре, сега, тежката артилерия идва. Няма да играя с Едгар. Добре, сега на епиците сме, нали? Да. Добре. Защо Бони е епик? Какво трябва да е? Не мога да разбера, не е чак толкова силна. Не знам. Е доста силна, защото като скочи и бие много демидж. Докато се зареди, докато такова, аз днеска го спечеля един рун срещу тебе, аз наистина ще съм супер изненадан. Знаеш ли сега какво ми стана тъпо? Че виждам, че вече играем от 25 минути и осъзнавам колко много ще трябва да отработвам. Браво. Пайпърката ще ме бие. Буквално скин, само игра Пайпър, само единствено заради скина, който имам. И аз го имам същия скин. Бях толкова радостен, като ми се падна. И от тогава почнах... Аз много съм си го купил. Не, тъпата игра ладна. Но много я обичам. Няма да те убивам. Няма да те убивам. Добре, Дани, явно това е твоята игра. За сега не си ме убил. Да. Гледаш сега каква обращалка ще направиш. Не мисля. Ех, как не те оцелих? Това беше на кофан. Но пак имам Да видим. повече. Али двамата някак сме с снайпери. Дъп. Абе, тук поред мен по-скоро нокаут да играем. Тук е малко по-странно като Знам, до някъде си прав. Брат, Така, благодаря игра. ти ме унищожаваш. Как не те оцелих? Косята бях... Аз буквално ударих два пъти, тук беше същата. Как ме стънаш? Там имам капани ми из целия мап съм си заложил. Да ме фанеш, да ме... Ти ме смаза. Добре. Добре, тази игра не трябва да се случи. Доста ме водиш, ама. Браво, бе, Дани! Водята! Браво, бе, Дани! Браво! Хора, спечелих игра. Тая игра два обрата станаха. Да. Ами сега айде още една с епици. Ама с други епици сега. Сега се епици ли пак? Окей. Да, защото късмет ми. Айде се сейта, ще играем. Развитие 100% ще загуба. Що бе? Аз имам всички... Защото сетих... Имам Не, всички... защото сетих... Какво? Аз имам всички митици, всички епици. На мен ми е добре. Не, аз защото се сетих, че... Забравих. Ще забравих. Аз сетих се, че имаш дък. Имам дък, да. Аз съм слаб с него, спокойно. Защо игра с Семс? Още един въпрос. Май, сетих си по-добър. Ами да. Абе, да, ти много добър стана. Аз се стегнах, бе. То за видеото да се стегна. Добре, тая игра е. Браво. Предната играта бих само, защото те убих веднъж. Майко, този Star Power е щупен, бе.
Тун, турун, тун. А, не, посмей, не. Няма, ще го запазя за някой друг момент. Не, бе. Изхъбих се. Стига си ма замерял с бисквити, бе. И буквално сега, ако ме убиеш, ще ми вземеш всичко. И те някакъв брат ста и те бия, представиш ли си? Защо си изхъбих хайперчарджа? По най-малумно. Не знам. Това беше много малумно. Та игра 100% е печелищо, е ясно. С епици май ми върза. Накрая май заглавието ще стане смазах Нинтендото. Направо. Ако сега спечеля, ставаме равни по победи, между другото. Да. И сега правя някакъв обрат. Буквално съм на 300 кръв. Май ще остане 1 на 12. Ма тази перла бе много ден. Вау! Абе, то Star Power... Ами аз ако не те убия с гаджета, не знам. Ма ти няма да имаш време. Да. Добре, вече сме равни по победи. Да видим сега на митиците, какво ще направим. Да. Буквално най-добрите ми герои са митици. Най-апгрейднатите ми. Аз съм готов. Ей, не слой Гери. Мале, сега осъзнавам как имам да отработвам, да едитвам толкова много време. Направо. Ти какво обработваш от компютър ли? Не от... Аз съм от телефон. И после още половин час за тъмнейла сигурно ще ми отнеме и... Аз моите тъмнейли много бързо ги правят, те просто моите тъмнейли са уникални. Да бе, твоите са страха... Не. Лизи съм много добър човек. Между другото, ако сега ма биеш, всичко ще зависи от легендарните. Ако аз те бия, ставаме равни. Да. Ако ти ме биеш, ще печелиш. Всичко зависи, заглавието изцяло зависи... Какво? Ма брат, ти си някакъв хакер, бе. И не мога да хитна. Ти си мазен файтър. Те не много силно направиха, добавиха и 2 патрона, преди беше само с един. Аз не мога да разбера, що го направиха това. Тя си беше достатъчно силна. Да. Нито докосна с Вениша. Аз с Вениша са супер. Къде бягаш? Когато до края на играта моя така се крие да победа. Май ще зависи всичко от легендаритата. Да, и аз те мисля. Ако сега те бия всъщност... То всъщност за всички случаи ще зависи от легендаритата. Свършиха ми гаджетите за Бога. Ти за сега нямаш никакви звезди. Да, бе, аз съм пълен ретард. Добре, да видим дали ще успея да се скрия от тебе. Сега ще си пуснеш това, нали? И много те обичам. И добре, бе, не мога би. Вой не мога. А как ме скамна? Всичко зависи изцяло от легендарата. Да, дали сме равни или аз ще вода. Добре се представихме и двамата, сега каквото да си говорим. Сърч, не. Защо ти казах? Това си без това имам двама, или Санди, или Дрейко. Аз съм готов. Добре. Моля ти се, батери за фанци, да заглавието да остане игра... Nintendo Switch Noob Gamer Pro Gameplay. Да. Или... Pro Gameplay. Добре, да, брат, то ще ми ладни, разбира съм. Много обичам тая игра. И... Но ми е добър мувмента, честно.
Но буквално цяла игра ли ще се въртиме? Може? Ами явно няма да е цяла игра. Ма ти ма спазваш... Май само с епици. Май Да, само не с... си ма би много. Само с епици ще става. Това все пак е още началото. Не се знае какво ще е. Да, ти ма би. Да. О, добре, че това Star Power ми е хил. Как не мога да оцеляваме? Жив ли си? Yes! Не, от отровата ти умрях. Вече те води. О, водиш, ма това не ми харесва. На мене много ме радва. Защото няма да трябва да променям заглавието. Май сме равни. Аре бе, котка. Аре бе, купка. Аре, Не, как гадно си изгубих тъпия гаджет. не съм те карал. Не съм те карал. Ами не съм бе. Ами Добре, май заглавия няма да променям. Да. Аз ти казах, че до края на играта има бая време все пак. И мисля, ако те убия последната секунда, те повеждам по някакъв начин. Но не те повеждам, явно. И хайперчарджа, не всъщност имаш време, ама няма да ти стигне. Няма да ти стигне. Да. Иска ли да играем финален рум? Един финален рум, да. Айде. Ама който си всеки герой. герой си искаме. Да. Айде. Майде да смениме мапа. Добре, искаш ли шоудаун? Да, един шоудаун. Кой мап? Добре. Момче е бон. Кой сложиш? Що Няма вече... значение. Виж, забелязал съм, че вече няма такива дарк пасажа. Да, няма го дарк пасажа. Оф. Аз маповете изобщо не ги знам. Той е дето... махай, Не ли махай. сещаш сега... Дето вече маповете няма такива хелмински ли бяха. Да. Добре, хайде. Да видим следната игра. Да видим кой е по-добър. Финалния рунд. Да видим кой ще спечеля. Ти ще е много напрегнат рунд. Аз игра с... Направо митик рунд направихме. Да. Още един митик рунд. Единия си бяга от другия има 2 живота. Типа имаш... Господин 2 живота, може ли да не съм при вас? Според теб, кой е най-силният герой? Най-силен. Да. Ами... Тук е много спорно. Защото сега на мен любимия ми е Карл, ма колко път е най-силен? Може би Крол. Крол може би. Да, Крол и той се е доста силен. Според мен е Кит. Кит понякога. Мисъл... Не, Кит не е слаба, ама... Става Кит според мен. Нърфнаха я. Оф, ти си убрал от всичките кутии на тоя... Аз виж, пак имам повече кръв от тебе. Да. Не! Поне съм сложил правилния Star Power. Да, ще хилваш, нали? Не. Виждам какво имаш. Моля те, не мога оцелвай с него. Ще оцела спокойно. Аз тогава идам. Въпросът е да си избера момента. Избери си момента. Аз ще преследвам цяла игра, докато не умреш и да не трябва да променям заглавието. Не, много съм тъп. Не! И аз съм много тъп! Да, не има би. Yes! Добре, и да хора, аз бях Дани БГ, сме беше Nintendo Switch Noob Gamer. Това беше от нас. Кажи едно чао на хората. Аз им казах. Кажи пак, бе. Добре. Чао. Да, абонирайте за неговия канал, защото гони 100 абоната. Абонирайте за мой, защото гоним 400. Лайк, сабскрайб и чао.